Здравейте! Днес ще ви покажа номера за стотинката. За цвета са ни нужни една кутия кибрит за дупка в единия край, една стотинка и три клечки кибрит. Първо слагаме едната клечка в дупката, като се стараем да е права. След това поставяме стотинката някъде в другия край и се стремим да закрепим клечката. Взимаме другата клечка и палим. Сега гасим и изваждаме стотинката. Това се получи като фосфора на върха на клечката. Ето сега ще ви покажа. Това е фосфор. Той се залепя и при прегарянето на клечката тя се надига и по този начин изваждаме стотинката. Благодаря ви, че ме гледахте. До следващия път!